Алейкесте. Добро утро. Казвайте, какво ви? Вие кажете. Аз исках да ви видя да ви кажа, че днеска започваме една от най-важните седмици за Европейски съюз до края на тази година, защото ключова за България тема ще бъде дискутирана в продължение на няколко заседания. Това е разширяването на Европейския съюз на Западните Балкани. Преди един ден изпратих писмо до комисара Фюле, подкрепяйки неговия план за Черна гора. Мисля, че това е ключово, защото на 9 декември Европейския съюз ще приеме Хърватия и не трябва да изглежда, че след приемането на Хърватия спира разширяването на Европейския съюз. Черна гора е изпълнила всички критерии, за да може да премине една крачка напред. Също за нас е много важно и това, което ще се случи в Сърбия, в следващите дни, в рамките на диалога между Белград и Прищина, трябва да видим категоричен напредък и категорично развитие на ситуацията, за да може и Сърбия да мине една крачка напред в пътя си към Европейския съюз. Това ще бъде една от основните теми на дискусия днес, както и на съвет общи въпроси в понеделник и живот и здраве на съвета на Европейския съвет на 9 декември. За Македония има ли България някаква позиция по-конкретно на този етап? Трябва ли Македония да получи карта за начало? Ние подкрепяме, разбира се, европейското бъдеще на Македония, но в голяма степен то зависи от решаването на двустранния спор с Гърция, докато не бъде решен този спор. За съжаление, не може да се отиде една крачка напред. България има ли също някакви претенции по отношение на това? България смята, че Македония трябва да докаже, че е добър съсед на всички и на Балканите, че изпълнява реформите, които са в рамките на пътя и към Европейския съюз и че помага на регионалното сътрудничество. Това са трите условия, които са важни за всяка една страна членка. Те не са специални за всяка една страна кандидатка, те не са специални за Македония, но в случая с Балканите е много важно всяка страна да покаже, че е готова да се раздели с миналото си на несъгласие, разделения и конфликти и е готова на сътрудничество с всички страни, както от региона, така и от Европейския съюз. Господин министър, на следващите няколко съвети, в следващите няколко дни се очаква да има яснота и по друг важен за нас въпрос, именно Шенген. Предполага се, че на съвет общи въпроси ще стане ясно дали темата влиза в дневния ред на срещата на върха и дали ще има гласуване на последния за годината съвет вътрешни работи и правосъдие. Това първо предстои да стане ясно. Към момента позициите остават непроменени, холандската позиция не е еволюирала. Аз се радвам, че това, което видяхме в позицията на Финландия, в отговор на ясните аргументи, които представихме, показа промяна, показа я в посока на разбиране на постигнатото както от България, така и от Румъния. От тук нататък решението ще бъде политическо и дали ще влезе в дневния ред на Европейския съвет в най-голяма степен зависи от президент Ван Ромпой. България ще търси ли гласуване, за да има формално вето от страна на Холандия и да може да се търсят други стъпки нека или по-скоро ще удължи преговори? Нека да стигнем до момента на Европейския съвет и тогава може. Как ви мисля България към идеята за Европа на две скорости? Не я приема. България по никога не я приемала Европа на две скорости. Европа не трябва да се разделя на две скорости, защото най-голямата опасност в момента, която имаме в Европейския съюз е така да се поддадем на популистското виждане, че проблемите на Европа идват от интеграцията. Проблемите на Европа не идват от интеграцията. Нито проблемите на Европа идват от разширяването. Те идват от неспазването на правила, които са приети години наред и неспазването им от много държави. Тоест ние сме против по-интегрирана еврозона, така ли? Ние сме съгласни на по-интегрирана Европейски съюз, на по-интегрирана икономическа политика. За нас целта да станем част от еврото остава. Тя не е променена. Но, разбира се, имаме специално отношение към темата за данъчната хармонизация, както и към темата, свързана с въвеждането на евентуални такси върху банковите транзакции. Господин министър, в посолството в Техеран предприети ли са някакви особени мерки за сигурност заради това, което стана с британското? Предприети са, да. Има ли оценка? Имаме общите решения със страните членки на Европейския съюз. Вчера имаше изявление на външно министерство. Ние сме много внимателни
по отношение въобще на работата на посолството ни в Иран и ще има от предприяти общи действия на страните членки на Европейския съюз през следващите дни. Това ако се наложи така ли? Не бих искал да коментирам тази тема. А в каква посока очаквате да са санкциите към Иран, общо европейските санкции? Британският ви колега Хей говори предимно за финансови, но не изключва и други. Има доста санкции, които днеска трябва да бъдат обсъдени, но те са в общата логика на притесненията, които всички ние имаме от ядрената програма на Иран. Всички санкции са насочени към това да се ограничи възможността една ядрена програма в Иран да бъде използвана за военни цели. Другата тема, която е ключова на днешното заседание, ще бъде Сирия. Ситуацията в Сирия се влошава всеки изминат ден. Днес имаме среща с генералния секретар на Арабската лига също така, за да обсъдим съвместните действия между Европейския съюз и арабските страни. Също и в посока на санкциите, но най-вече в излъчването на едно абсолютно категорично послание, че дните на режима на Асад са преброени. Утре в Съвета по правата на човека в Женева влиза обсъждането на една резолюция, на която България е съавтор за нарушаването на правата на човека в Сирия. Така че имаме доста теми днес.